Ассаламу алейкум. Ако вече сте гледали предаването на Дин Шоу, вероятно знаете, това е най-добрият поздрав, с който човек може да поздрави. Поздравът на мира. Така са поздравявали Исус, Мойсей, Авраам и последният пратеник на човечеството Мохамед, салалаху алейхи ва салям, мир на всички. Вие гледате Дин Шоу. Вълнуващо е, че се събуждате всеки ден и Творецът на небесата и земята ви дава още един ден да живеете. Един живот, чиято цел е да се спечели неговото задоволство. По този начин ще успеете в този живот и да спечелите крайната награда в отвъдния, която е дженетът, раят. Лесно да се говори, трябва действие. Сега ще ви дадем схемата за това как можете да успеете. Депресирани сте, това е противотровата на депресията. Преживявате трудни времена и се побърквате. Ние имаме формула, за да ви помогнем да живеете един по-добър живот, така че да бъдете успешни и в този живот, и в отвъдния. Не сменяте канала, след кратко прекъсване ще ви представя моя гост. Специален гост тук, Дин Шоу. This is the Deen Show. This is the Deen Show. This is the Deen Show. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Еди, как си? Как сте, шейх? Алхамдулилlah. Шейх Керим Абу Зейд. На гости тук Дин Шоу. Много хора ви познават от телевизия Худа ТВ. Изнасяте лекции в цяла Америка. Разкажете ни малко за себе си. Аз съм имамът на мюсюлманското общество в Колорадо. Роден съм в Египет. Живея в Америка от почти 20 години. Аз съм просто един ученик на знанието. Вие сте ученик, от който ние искаме да научим. Вие сте шейх и ние искаме да се възползваме от вашите знания. Вие сте изучавали исляма, начина на живот на всички пратеници, начина на живот, с който се постига задоволството на Твореца, подчинението на волята на Аллах. Вие имате опит. Бихме искали да ни споделите някои от тях. Вие също така помагате на хората, които са приели исляма или тези, които са в исляма. В началото споменах, че говоренето е лесно, трябва да го подкрепиш с действие. Не можеш просто да кажеш, виж, аз вярвам и да няма нищо за това, нали така? Това е наистина много точно изказване. Това се отнася за всеки, който иска да стане мюсюлманин, да събира реколтата на подчинението, покорството, спазването, което е мир в този свят, както ти каза, и разбира се, крайният успех в отвъдния вечен живот, който е дженетът. Трябва да действаш, да поемеш задължението си. Трябва да живееш като мюсюлманин, а не да се правиш на такъв. Трябва да бъдеш такъв, трябва да изпълниш повелите. Именно тук започваш. Всъщност това се споменава в един прекрасен хадис кудси в Сахих Бухари, предаден от Абу Хурайра радиаллаху анх. Аллах субханаху ва та'аля казва: моят раб няма да намери нищо, с което да се приближи до мен, освен това, което аз съм му предписал. Говорим за петкратните молитви, намаз. Започнете оттам. Ако не сте започнали и искате да започнете, точно тук трябва петкратната молитва. 4, 3, 2 не са достатъчно. 5. Основата. След това можете да ги увеличите с доброволни молитви. Нафиле, сунна. Можете да го направите, но трябва да започнете с основното. И разбира се, има закят, 2,5%, говеене през месец Рамазан, хадж, ако сте в състояние. Така че, трябва да започнете да се подчинявате на Аллах, субханаху ва та'аля. Шейх, разкажете ни сега, преди да минем на тази тема. Ние говорим за основните неща, основите, върху които се гради. Ако нямате добра основа, как ще изградиш къщата, нали? Разбира се. Сега ще говорим за основните неща, които са движещата сила зад този начин на живот. Но сега се
се обръща не мюсюлманите. Всеки има възможността да се подчини на Аллах и правиш избор. Дали да се подчиниш на себе си, на желанията си, на жените, на парите, на славата, на властта, или да се подчиниш на този, който ти е дал живота и смъртта, този, при който ще се върнеш и ще отговаряш. Съдния ден, раят, адът. Искаме хората да са в рая. Разбира се, искаме и ние да сме там. И ни е грижа. Ето защо споделяме. За тези, които все още не са мюсюлмани, има стереотипи. Те казват, като се каже мюсюлманин, и веднага това се свързва с терористите. Сега, като ни виждат, че седим тук във Вашингтон, докато си превключват каналите, виждат това хора с шапка и брада, седнали и се приказват. И започва да си мисли, ей, това са терористи, какво ги гледам? Може би са от Ал-Кайда или нещо такова, какво става? Шейх, ти се смееш, разкажи ни, какво мислите за това? Някои казват терористи и мюсюлмани, какво ще кажеш за това? Искам да кажа, кой си ти до Аллах? Наистина се интересувам, кой съм аз до моя Творец. Аллах казва в Корана, че ние принадлежим на най-добрата общност умма. Вие сте най-добрата общност умма. Говоря на вас, братя, говоря и на публиката. Виждате ли, Аллах ме хвали, но не заради моето раждане, а заради това, че правя неща, които ме правят мюсюлманин. Като мюсюлманин трябва да действате точно. Ако искате да принадлежите към най-добрата ума, трябва да повелявате одобряваното и възбранявате порицаваното, да вярвате в Аллах. Ето такъв трябва да съм за Аллах. Вижте, вие сте тук, за да спечелите задоволството на Аллах. Вие не сте тук, за да угодите на хората. Всъщност, нашия пратеник, салалаху алейхи ва салям, ни казва следното, хадис в Тирмизи. Ако наистина се стремите да угодите на хората за сметка на Аллах, Аллах субханаху ва та'аля ще направи така, че и хората няма да бъдат доволни от вас. Същият човек, като типичен мюсюлманин в днешно време, той се срамува да отслужва молитвата намаз, когато е на работа, защото го е страх, че шефът му ще се разстрои. Казвам ви, вие правите шефа си щастлив за сметка на Аллах, но шефът ти ще ви уволни. Удовлетворете Аллах и ако се опитате да удовлетворите Аллах субханаху ва та'аля, дръжте се като мюсюлманин, а не по странен начин. Искам да кажа, нека да има баланс. Опитайте се да имате характер на мюсюлманин. Ако искате да изглеждате като мюсюлманин, имайте характер на мюсюлманин. Съжалявам, но преценките, които правят не мюсюлманите, те имат някаква основа за това. Има мюсюлмани, чието поведение не е мюсюлманско. Името му е Мохамед, но той не е постъпва като мюсюлманин. Трябва да притежаваме и характера. Ако вие на работа направите това, държите се като мюсюлманин, удовлетворявайки Аллах с мъдър характер, тогава не ме грижи какво ще кажат другите. Какво ще кажеш за немюсюлмани, които никога не са чували тази дума Аллах и никога не са имали този опит с тези арабски думи и термини, но всичко, което виждат е Fox News, CNN, канали, които показват експлозии и хора с брада, приличащи на араби и веднага опетняват арабин, мюсюлманин, терорист. Става дума за немюсюлмани тук. Вие сте имали този опит. Какво им казвате? Израснал съм в Египет. Това е един истински случай. Разкажи ни, шейх. Учили са ни, че през цялата история британците са лоши, че са окупирали Египет, убили хора. Това е промиване на мозък. Ходих на училище в Кайро. Може би за първи път го разкривам. По професия бях екскурзовод в Египет. Познай кои бяха първите ми клиенти. Британците? Да, британците. Но сме приятели до днес. Искам да кажа, приятели в смисъл общуваме, без значение. Но виж, вкусваш омразата, ако мразиш. Горчевината на омразата е такава, че няма да бъдете щастливи. И не е честно, подчертавам, не е справедливо да мразиш някой, който не го заслужава. Виж, аз съм като вас.
Патриша или Джо, изхвърлям буклука всеки ден, опитвам се да чистя къщата. Аз съм просто някой, който се опитва да спечели задоволството на своя Господ. Това е моят път към щастието в този свят. Искам отвъдния живот, наистина го искам. Това съм аз, но не искам нищо лошо за вас. Знаете ли, че Аллах ни казва, че не можем да принудим хората към нашия път, ние може само да го обясним на тях. И това е техният призив. Нека го оставим по този начин. Още едно нещо, преди да минем към основната тема. Виж, вашата религия ви учи да се взривявате. От това, което са чули, разбира се, че това е лъжа. Та те казват, мюсюлманите взривяват сгради 11 септември или да предизвикат хаос на земята. Това ли учи исляма? Всичко това е фалшиво. О, фалшиво, харесах думата, която използват. Да, фалшиви са твърденията. Неоснователни. Нека да погледнем в текста. Виж, във всяка религия има хора, които изваждат нещата от контекста, в която и да е религия, християнството, юдаизма. Нека погледнем в текста, какво учи текста. Готов съм да приема, ако искаме да дебатираме това. В светостта на човешкия живот не се прави разлика между мюсюлмани и немюсюлмани. Всеки човешки живот има святост. И ти като мюсюлманин си длъжен да спазваш и пазиш тази святост. Не може да отнемеш живота на друг човек несправедливо, неприемливо е. Ислямът няма нищо общо с това. Сега следва кратко прекъсване. Не сменяйте канала, имаме още доста неща да обсъдим с шейх Абдул Карим. Ще се видим след паузата. And if we're going to worship something, I figured I might as well worship the Creator instead of any of the creations. Now, upon investigating all the religions, I remember finding out the meaning of what Islam is, what a Muslim is. Those who surrender themselves to God is a Muslim. Those who surrender, submit to God, God's will. That is it. Islam was pure. It was just, you just pray to God, your Creator. Ето ни отново в Дин Шоу с нашия специален гост. При откриването на шоуто казах, вижте, преживявате драматични и тежки времена. Всички ние го изпреживяваме. Това е едно изпитание. Знаем, че е така. Но когато Творецът е на твоя страна, това е спокоен път, нали така? Има хора, чието живот протича наопак и децата им не ги слушат, псуват, проклинат, проявяват неуважение към родителите си. Това е пълен хаос. Това са мюсюлмани и ние не се опитваме да унижим никого, а искаме да направим оценка, така че да можем да дадем правилното лекарство. Ислямът има всички лекове и решения за всички болести. Ти си имам, говориш с хората. Виждаш ли, че когато започнеш да говориш на някои хора за техния живот, ти оценяваш, задаваш въпроси. И сред многото неща стои и проблемът, че те дори не отслужват молитвата намаз, салат. И после се чудят, защо къщата им е с главата надолу. Ти не си учил децата си да се подчиняват на Твореца, затова сега се подчиняват на всички поп-идоли, киноартисти, звезди. След всичко сега се чудиш, защо в къщата ти е ад. Ислямът е като лекарство. Еди, трябва да го вземеш. Трябва да го поглъщаш, за да се оправиш. Не може да се преструваш. Трябва да вървиш по пътя, както казват в Америка. Трябва да изпълняваш повелите и да го направиш с намерение да спечелиш задоволството на Аллах и ще видиш въздействието на това. Постоянно ми се обаждат хора, мюсюлмани, за проблеми с депресията. Знам, че трябва да ги насоча към някой, който може да им даде лекарство, но щом звънят на шейх, значи, че може би търсят помощ от религиозна гледна точка. Знаеш ли какъв е първият ми въпрос, който им задавам? Отслужваш ли 5 пъти намаз? Чудесен въпрос, това е лекарството ти, но знаеш ли, отговорът е не. Добре, представи си, че аз съм лекар. Ще ти напиша рецепта. Намаз 5 пъти на ден. Знам, че ми се обади, аз не съм лекар. Сигурен съм, че има някакво медицинско лечение за депресия, но той се обади на шейха, на имама. Така че аз им казах, ето рецептата. Намаз 5 пъти на ден. И моля да ме посетиш след 2 месеца. Това е начина. Ако искате да се възползвате, когато се подчините на Аллах, ще имате тази хармония. Вероятно гледат и не мюсюлмани. Вижте как сме формирани. Човек е направен от 2 компонента – тяло и душа. Пророкът, салалаху алейхи ва салям, ни казва, че
След 120 дни в утробата на майката идва ангелът и вдъхва душата. И когато умрем, душата напуска тялото. Как подхранваш тялото си? Какво правиш? Ядеш, пиеш, но какво да кажем за душата? Мислили ли сте някога, че вашата душа се нуждае от храна? Храната за душата е подчинението на Аллах. Заради това, когато отслужваме молитвата намаз, ние се чувстваме в мир. Когато четем Корана, също се чувстваме в мир. Когато говеем, се чувстваме в мир винаги. Защото подхранваш душата си, това е начинът, по който постигаш баланс между тялото и душата. Ставаш щастлив и удовлетворен. Също така трябва да сме наясно, че сатаната, шейтанът е умен. Той въвежда някои вещества, които могат да помогнат на душата, но имат странични ефекти. Пушенето ви кара да се чувствате на върха. Пиенето също, но страничните ефекти накрая ще ви убият, тъй като това е грешната храна за душата ти, но правилната храна е подчинението на Аллах. Така стоят нещата. Всеки мюсюлманин трябва да погледне на нещата така. Ако търсиш щастие в този свят, действай, прави това, което Аллах субханаху тааля е поискал да правиш, да се подчиниш на Него и така ще получиш отвъдния живот. Но пак повтарям, правете го с ихляс, с искреност. Прави го за Аллах субханаху тааля. Някои хора започват да се молят и мислят, че ще изпитат, така да се каже, ще плават във въздуха, защото знаеш, че имат много различни групи, мистици. Те започват да мислят, че ще бъдат като в небесата, но те казват, като се моля, не съм съвсем добре. Нали говорите, че трябва да чувствам нещо? Трудно е, стоя тук, прекланям се и свеждам чело до земята в суджуд, но не плувам във въздуха. Разбираш ли какво искам да кажа? Така че това не работи и те спират да отслужват молитвата намаз. Това ли се очаква да изпитваме? Просто се смея. Вярно ли е? Нали така? Много е вярно. Начинът, по който ти го представя, е много интересен. Мистиците и това нещо с въздуха. Този подход е странен подход. Нека да ти кажа нещо. Когато шейтанът отказа да се поклони на Адем, алейхиссалям, и след това той бе отхвърлен, какво казва? Ще бъде в правия път за децата на Адем алейхиссалям. Всеки път, когато те искат да извършат добро дело, аз ще бъда там. Разказва се, че веднъж един човек дошъл при имам Абу Ханифа, рахимахуллах, и му казал: скрих съкровището си някъде, но сега не си спомням къде е. Можеш ли да ми помогнеш да го намеря? Имамът му отговори: човече, питай за фатуа или нещо такова. Не мога да ти помогна с това. Но виж защо не... Кажи го пак. Какво е поискал човекът? Помолил Абу Ханифа: не мога да намеря съкровището си, но виж, еди... And he's like, I got time for that. I can't help you. I mean, what? But listen. Ask me about like the deen. About religious stuff. Yeah. So, but he said to him, what? Why didn't you? Какво му казал той? Защо не отидеш и вземеш абдест, вудо и след това се молиш тази нощ? Още първият рекят. Знаеш ли какво си спомнил? Къде се намира съкровището? Той дори не довършил рекята. Тръгнал към съкровището. Той постъпил грешно така. Шейтанът, всъщност, когато си в намаз, ти напомня за твоите проблеми и предлага най-добрите решения. Сигурен съм, че зрителите знаят това. Но след като кажеш селяму алейкум рахматуллах, забравяш всичко. Защо? Защото това е борба, присъствието на ума, сърцето. Това отнема време, за да се развива. Отнема време да достигнеш до този етап. Но в края на краищата няма да летиш във въздуха или нещо подобно. Няма летене във въздуха. Не. Моля те. Достатъчно е да почувстваш, че си пред Аллах субханаху тааля. Достатъчно е да почувстваш, като че ли говориш с Аллах субханаху тааля. Аллах субханаху тааля казва в един хадис в Сахих Муслим: разделих намаза между мене и вярващи на две. Има се предвид сура Фатиха. Когато рабът произнася Алхамдулиллахи Раббил Аламин, тогава Всевишният казва: моят раб ме прослави. Когато рабът казва Ер-Рахманир Рахим, Аллах отговаря: моят раб ме възхвали. Малик Яумиддин, Аллах казва: моят раб ме възвеличи. Всъщност ти говориш с Аллах.
Защо по време на намаз трябва да свеждаш чело до земята в суджуд? Защото Аллах субханаху ва тааля те гледа и ти показваш скромност и смирение. Когато си в суджуд, това е най-близкото място, положение до Аллах. Това е достатъчно. Значи си най-близо до Твореца, когато си в суджуд на земята. В един хадис се казва, че най-близкото до Аллах състояние на човека е когато той се намира в суджуд. Затова правете много дуа. Това чувство е достатъчно. Ако преживявате трудности, както казват, помогни ми. Ако Аллах субханаху тааля те е дарил с нещо, казвай елхамдулилlah, изказвай благодарност на Него. Ако вероятно си извършил грях, помоли Го да ти прости. Достатъчно е, че комуникираш с и се свързваш с Аллах субханаху тааля, но летенето във въздуха, молете. Добре, преди паузата, безопасно ли е да кажем, можем ли да кажем, че това изисква работа? О, да. Трябва работа, дисциплина, но ако го направиш, ще чувстваш, че ползите, благата ще дойдат. Това е гарантирано, разбира се. Трябва да се обърнеш към Аллах с искрено сърце, да се работи по него. Не се отказвайте, всъщност в някой намаз това може да не се случи, но ще се случи в следващия. Ако продължавате да работите по него, да полагате усилия, тогава това ще дойде. Опитайте се да се фокусирате, моля. Виждате някои хора, които са в намаз, се оглеждат. Какво е това? Това нали не е приемливо? Разбира се. Този човек се моли, защо ме гледа? Пророкът салалаху алейхи ва салям казва, какво става на хората, че повдигат погледа си по време на молитва? Представи си, че стоиш пред полицай. Ще се оглеждаш ли? Ще го гледаш в очите. Виж, стоиш пред Аллах и за това трябва да има сутра, преграда пред вас, за да се ориентират хората и да не пречат. Това е достоверен хадис, нали? Да, разбира се. Вие можете да се молите в страни, но това не трябва да бъде необходимо, но идеалното е сутра. Нали не искате някой да прекъсне връзката ви с вашия Творец? Това е, което ви трябва. 5 пъти на ден, представете си, че го имате 5 пъти. 5 пъти на ден, това е рецептата. 5 пъти на ден, когато лекарът ви я дава, вие я вземате. А тази рецепта ви я дава Аллах. Вземете я. Ще се върнем след малко. Останете тук в Дин Шоу. Tupac is a guy, he's the #1 rap artist in the world. He sold over 60 million records worldwide. 60 million? 60 million. He was a young guy who had basically everything that some of the youth would think that life is all about. He had everything you can imagine. The Dean Show. I am not afraid to stand alone. I am not afraid to stand alone. If Allah is by my side, I am not afraid to stand alone. I am not afraid to stand alone. If Allah is by my side, I am not afraid to stand alone. I am not afraid to stand alone. If Allah is by my side, I am not afraid to stand alone. Ето ни отново в Дин Шоу. Говорим за рецептата. Саля, намазът, молитвата. Човек, който свидетелства, че няма друг достоен за служение, освен онзи, който е създал всичко във Вселената. Той е един единствен, няма съдружник, така че ако поставите някого до Аллах, оплесквате всичко, не е ли така? Разбира се. Чисто единобожие. Исус не е Бог, никой не е Бог, само Аллах е Бог. Красиво, нали? Това съвпада с фитра, естественото състояние на човека, човешката природа. Actually, the closest, you see, what messed this is the society, is the community, is the people making up all these fairy tales about... Виж, какво объркване прави това общество относно кой е Бог. Но ако наистина провериш самия себе си и знаеш кой е Бог, той е уникален, той не е три, той не е направен от нещо, няма син, нищо подобно. Той е Аллах. Повдигна въпроса за намаза. Знаеш ли, Еди, че определението за имана, вярата, включва две неща? Сърцето, където е убеждението, че вярваш в Аллах. Кои са ангелите? 6 основи на вярата. Аллах, ангелите, пратениците, книгите, кадера, ахирета. Поддържането на стабилна вяра ще доведе до вашето действие.
Като говорим за намаза, защо мюсюлманите го пренебрегват, знаейки, че първото нещо, за което ще бъде съден човек в съдния ден, е молитвата? Първият въпрос. Да, първият въпрос. Въпрос номер едно. Представете си, че ви казвам, че ще се явите на тест или изпит в понеделник. Началото на седмицата, за това го избрах, нищо специално. И ви казвам, първият тест ще бъде еди какво си. И не можете да преминете към останалата част от изпита, без да сте минали този тест. И тук е отговорът. Какво ще направиш? Няма ли да го наизустиш дума по дума? Защото ако объркаш този въпрос, отговорът на въпроса, значи е свършено с теб. Пророкът саллаллаху алейхи ва салям казва: първото нещо, за което ще бъде разпитан човек в съдния ден, е намазът. Ако намазът е добре, тогава ще се мине към делата ви. Иначе не се движиш напред. Свършено е с теб. Сега искам да се върна на вярата. Условията на съдния ден са страшни. Ако този човек знае, че ще се справи пред Аллах, пророкът саллаллаху алейхи ва салям казва: с всеки от вас Аллах ще говори и ще ви пита за намаза. За онзи, който се страхува да застане пред своя Господ и да отговори на този въпрос, защо не изпълни петкратния намаз? Ами даваха се реал, ами матчът беше започнал точно по време на намаза. Значи се прекланяш пред тях? Да. Защото обичаш тях? Защото ги обичаш повече от това. Въпросът е следният. Нека да го проумеем. Този живот е кратък. Пророкът саллаллаху алейхи ва салям казва: продължителността на живота на моята общност, умма, е между 60 и 70 години. Хадис от сборника Сунан ат-Тирмизи. Но можеш да умреш още утре. Можеш да умреш утре и можеш да живееш повече от това. Но става въпрос за средно число 60. Представете си, че съдният ден трае 50 000 години. Вие ще бъдете разпитани за това, което сте направили, и първото нещо, което ще бъде разпитано, е намазът. Отново искам да кажа убеждението. Това е проблем при много мюсюлмани. Много от мюсюлманите не са наясно кой е Аллах, че трябва да отслужват молитвата намаз, защото има ден на равносметката. Те не знаят събитията на този ден. И затова те не са мобилизирани, не са мотивирани да се молят с пъти на ден. Защо трябва да се моля? Той не разбира това. Поканата за онези, които не изпълняват намаз. Върнете се и изучете съдния ден и събитията на този ден и ще видите. Вие ще се събудите за фаджр, за сутрешната молитва на време. Шейх, още няколко въпроса. Към края на предаването сме. Кажи ни, хората чакат на огромни опашки пред магазините в така наречения в Америка черен петък заради 10-20% намаление. Още в 5 сутринта, знаеш за този ден. Хората чакат и тогава знаете, след като се отворят магазините, те се втурват вътре, стават рано. По опашките има и мюсюлмани, за съжаление, но когато дойде времето за сутрешния намаз, те не се събуждат. Искаме хората да се събудят и да се молят на време, да изпълняват правилните неща, така че да не се налага да чакат рода си, както ти спомена, 50 000 години. Кажи ни, този, който е смирен пред Аллах, той се опитва да направи най-доброто, което може. Извършва намаз 5 пъти на ден. Искрено. Дали този ден ще бъде по-кратък за него? Ще бъде различно за вярващия. Така е. Това е страшно. Чакате на опашката и се ядосваш. Хайде, по-бързо. Но на този ден за вярващия денят ще бъде различен, кратък. Но само за вярващия ще бъде по-кратък. За другия дълго чакане. Всъщност, те ще отидат при пророците и пратениците, ще им кажат да се застъпят пред Аллах, за да започне съденето. Всъщност, ще отидат при техните пратеници, ще отидат при Адем, Нух, Ибрахим, Муса, Иса, Мухаммед алейхиму салам. Ще кажат: молим ви, измъкнете ни от това. Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям ще каже: аз съм за застъпничеството и ще се застъпи за човечеството, дори и за хората, които правят карикатури за него, които се забавляват с него, които го наричат със всички тези имена. Те наистина ще умоляват пророка саллаллаху алейхи ва салям в съдния ден да ги измъкне от това, в смисъл да започне съденето. Последни въпроси. Имаме 30 секунди. Заключителни коментари. Съвети за хората изпитват
почти затруднения с идентичността си, съставането за сутрешния намаз. Знаеш, че те правят всичко друго, но не работят за задоволството на Твореца. Трябва да сме будни, защото смъртта е реалност. Какъв съвет имаш за тях в 30 секунди? Пророкът ви обича, той ви обича много. Той е единственият, който в съдния ден ще казва: моята умма, моята общност. Всички други, включително и приятелят на Аллах Ибрахим алейхиссалям, ще каже: нефси, нефси, моята душа. Знаете ли, когато Мухамед салаллаху алейхи ва салям беше на смъртно легло, той казваше: намаз, молитва. Пренебрегвате молитвата, затова не сте щастливи. Хайде, изправете се на краката си, започнете да отслужвате молитвата и се научете как да го направите. Започнете да изпълнявате намаз. Ще видите за 1 или 2 месеца колко много това ще се отрази както на вас, така и на другите около вас, включително и семейството ви. Благодаря ти много, шейх, за това, че беше с нас. Аллах да те възнагради. Благодаря ти. И сега имаме един чудесен съвет. Искам да кажа, помислете малко, смъртта може да дойде при нас всеки един момент. Изключете телевизора, може да имате инфаркт, може да излезете вън и да катастрофирате. Смъртта може да дойде и при вас. Искате да бъдете подготвени и за този, който се подчинява само на Твореца, а не на творенията му, който служи само на Аллах, Творецът на цялата Вселена и всичко в нея, и този, който ще ви съди в взетния ден. Чухте ли, че първото нещо, за което ще ни се търси сметка, е 5-кратната молитва, намаз, и ако тя е наред, тогава може да стане въпрос за другите дела, но ако не е, тогава няма за какво да говорим. Онези, които са мюсюлмани, които са се подчинили на Аллах, отслужвайте молитвата не 4, 3, 2 или 1 път, 5 пъти на ден. Свържете се с най-любящия, най-милия, Творецът на небесата и на земята. Свържете се с Него. Той прощава всички грехове. Обърнете се към Него с искрено сърце, но не прекъсвайте връзката. Останете свързани чрез молитвата, намаз, чрез саля. Продължавайте да следите предаванията на Дин Шоу всяка седмица, и ако не гледате за първи път и сте харесали това, което говорим, и искате да приемете исляма, обадете се на следния номер. Продължавайте да ни следите. Ще се видим следващия път, иншаллах. Ассаламу алейкум.